В това видео ще ви покажем как да заприходите стока за продажба от заложни билети, чието срок е вече изтекал. В регистъра на сключените сделки може да видите всички издадени заложни билети за определен период от време. Тези залози, които все още са активни, но срокът им е изтекал, светят в червено. Може да ползвате бързия филтър за приключване, намиращ се в долната част на таблицата, за да си покажете само тези залози, които трябва да се приключат. Избирате заложния билет, чието стоки ще заприхождавате, с двоен клик. Отваря се заложния билет, в който виждате какви стоки има по този заложен билет. В случая са 2 броя стоки. Виждате сумата, която сте вложили първоначално, както и търсената сума. С натискане на бутона "Не издължил се" започвате приключване на сделката с цел за прихождаване на стоките за продажба. Виждате в това прозорче колко е била продължителността на договора до днешна дата, колко ви е първоначалното вложение по този залог, както и натрупаните лихви и такси и общата търсена сума, която може да поискате за продажба на стоката. Трябва да е отбелязано завеждане на залога в придобити стоки и при натискане на бутона ОК статусът на този заложен билет става неизпълнен. След запис на действията виждаме в регистъра на придобитите стоки че стоките от току-що приключения заложен билет са заприходени за бъдещи продажби.